Нека започнем нашето богослужение в името на Отца и на Сина и на Святия Дух. Амин. Нашия свят е странно място за живеене. Хората са в постоянно търсене на щастието, което търсят на всякакви възможни места и не намират. Тази сутрин четох, че днешният ден е обявен за Международен ден на щастието. Хората искат да бъдат щастливи. Обаче проблемът е, че търсят щастието на места, където то не може да се намери. В по-добрия живот, в по-луксозния живот, в имането, в нещата, които притежават. Щастието не е там. Щастието е при Бога. И ако предадем живота си на Бога, тогава ще бъдем истински щастливи, свободни и силни. Не според свободата на този свят да правиш каквото си искаш, не според силата на този свят да притежаваш пари и власт, а по Божия начин. Силни и свободни, защото Исус Христос е в сърцата ни. Това е щастието, към което ние се стремим. И който го е опитал, знае. С Исус Христос в живота всичко е възможно. Човек може да бъде щастлив, намирайки се и в най-ужасната ситуация. На това богослужение ще говорим за това, как можем да бъдем свободни и силни. Нека Господ да ни благославя и да ни дава повече желание да се приближаваме към Него и да вършим нещата в нашия живот по Неговата воля и според Неговата сила. Нека Господ да ни благослови и да ни води. Амин. Ще прочета 85-ти псалом. За първият певец псалом на Кореевите потомци. Господи, ти си се показал благосклонен към земята си. Върнал си Яков от плен. Простил си беззаконията на народа си. Покрил си целият им грях. Отмахнал си всичкото си негодование. Върнал си се от разпаления си гняв. Върни ни, Боже, Спасителю наш, и прекрати негодованието си против нас. Винаги ли ще бъдеш разгневен на нас? Ще продължаваш ли да се гневиш от род в род? Не искаш ли пак да ни съживиш, за да се радва Твоят народ в Теб? Господи, покажи ни милостта си и ни дай спасението си. Ще слушам какво ще говори Господ Бог, защото ще говори мир на народа си и на светиите си. Но нека не се връщат пак в безумие. Наистина, Неговото спасение е близо до онези, които се боят от Него, за да обитава слава в нашата земя. Милост и вярност се срещнаха. Правда и мир се целунаха. Вярност пониква от земята и правда е надникнала от небето. Господ също ще даде това, което е добро, и земята ще ни даде плода си. Правдата ще върви пред Него и ще направи стъпките Му път, по който да ходим. Амин. Слава на Бога! Ще прочета Лука 11 глава от 1 до 13 стих. И когато той се молеше на едно място, след като свърши молитвата, един от неговите ученици му каза: Господи, научи ни да се молим, както Йоан е научил своите ученици. А той им каза: като се молите, казвайте: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Давай ни всеки ден насъщния ни хляб и ни прости греховете ни, защото и самите ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушения, но избави ни от лукавия. И им каза: ако някой от вас има приятел и отиде при него посред нощ и му каже: приятелю, дай ми назаем три хляба, понеже един мой приятел дойде у нас, у дома, от път и няма какво да сложи пред него. А той отговори: не ме безпокой, вратата е вече заключена и децата ми са с мен в леглото. Не мога да стана и да ти дам. Казвам ви, че даже ако не стане и не му даде, защото му е приятел, то поради неговата настойчивост ще стане и ще му
даде колкото трябва. И аз ви казвам, искайте и ще ви се даде. Търсете и ще намерите, хлопайте и ще ви се отвори. Защото всеки, който иска, получава. Който търси, намира и на когото и който хлопа, ще му се отвори. И кой е онзи баща между нас, който ако синът му поиска хляб, ще му даде камък? Или ако поиска риба, ще му даде змия вместо риба? Или ако поиска яйце, ще му даде скорпион? Ако вие, които сте зли, знаете да давате блага на децата си, колко повече Небесни Отец ще даде Святия Дух на онези, които искат от Него. И чуем от Божието Слово, от посланието на апостол Павел към Колосените, 2 глава, от 8 до 15 стих. Внимавайте да не ви заплени някой с философията си и с празна измама, по човешко предание, по първоначалните учения на света, а не по Христос. Защото в Него обитава телесно цялата пълнота на Божественото. Вие имате пълнота в Него, който е глава на всяко началство и власт. В Него бяхте и обрязани, с обрязване извършено не от ръка, а с обрязването, което е от Христос, като съблякохте плътското тяло. Погребани с Него в кръщението, в което бяхте и възкресени с Него, чрез вяра в действието на Бога, който го възкреси от мъртвите. И вас, които бяхте мъртви чрез прегрешенията си и необрязаното си плъско естество, вас съживи с Него, като прости всичките ви престъпления и като заличи противния ни в постановленията му закон, който беше враждебен към нас, махна го отсред нас и го прикова на кръста. И като обезоръжи началствата и властите, изведи ги явно на показ, като възтърчествува на тях чрез Него. Амин. Нека се молим. Господи, благодарим Ти за Твоето Слово и за това, че Ти ни насърчаваш, че всичко е направено чрез Тебе. И ние трябва просто да приемем онова, което си направил за нас, и да живеем живота, който Ти си определил за нас. Аз Те моля, Господи, да ни даваш смелост да живеем като християни, като Твои последователи. Да ни даваш смелост да живеем според истините на Библията. Да ни даваш смелост да бъдем себе си. Защото чрез Тебе ние ставаме такива, каквито трябва да бъдем. Благодарим Ти за това, че сме заедно, за Твоя мир и Те молим да говориш на сърцата ни, да ни изпълваш с радост и щастие за всичко, което имаме. Води ни, Господи, оставим всичко в Твои ръце. Молим Това в името нашия Господ и Спасител Исус Христос. Да бъде вечна слава на името. Амин. Ние живеем в един свят, който ни прави все повече зависими от себе си. Ние сме все повече зависими от най-различни неща. Развиваме слабости, с които не можем да се справим. И ако си замислите, ще откриете в себе си вероятно не едно или две такива неща, от които сте зависими. Слабости, които ви държат в подчинение. Този свят се опитва да ни плени с най-различни неща, за да ни пороби, за да станем зависими, ограничени, за да не сме способни да гледаме нагоре към Бога. И трябва да признаем, че често Той успява. Ние обаче, хората, не сме сътворени за такъв живот. Ние сме сътворени за един живот с Бога. Ние не можем да живеем живота си без смисъл. Това ни съсипва. Ние можем да живеем живота си, гледайки към Бога. Такъв живот е истински ценен. Защото за това се яви Божият Син да съсипе делата на дявола. Бог е дошъл да ни освободи. Бог е дошъл да ни направи свободни, за да гледаме към Него и да слушаме Неговия глас. За да живеем живота си не чрез нашата сила, защото живейки живота чрез нашата сила, често се проваляме, а да живеем живота си чрез Неговата сила. Ние сме предназначени да бъдем свободни, но свободни можем да бъдем само чрез Исус Христос. Ние можем само чрез Него да живеем живота си свободни и силни, и не само това, но и да носим тази свобода и сила на хората до нас. И това е предназначението на живота ни на християни. Това е предназначението на Христовата църква.
Има една история. Имало един бряг, който бил много опасен. Станало опасно място под напора на вълните и вятъра. Край този бряг ставали много корабокрушения. Тъжната му слава се носила по целия свят. Капитаните на големите кораби гледали да го заобикалят, за да не останат там завинаги, под водата. Въпреки всичко, всяка година край стръмните му скали ставали много корабокрушения. Тогава местните жители решили да построят малък, най-обикновен заслон с спасителни принадлежности. Всяка година организирали кампании за събиране на средства за поддръжка на това скромно убежище. Спасителите трупали опит, броят на корабокрушенците взел да намалява. Славата на този заслон растяла и някои богати благодетели започнали да даряват средства и наследството си за неговата поддръжка. Накрая събрали толкова много пари, че се наложило да назначат ковчежник и да създадат комитет по управление на финансите. Така и направили. Един ден поредният първокласен кораб с богати пътници на борда потънал край брега, близо до заслона. Спасителите скочили в лодките, за да вадят от водата давещите се. Когато ги завели обаче в заслона, се засрамили, защото условията там били мизерни, а хората богати. Затова на следващото заседание решили да направят по-добри условия, за да могат корабокрушенците да бъдат посрещани по-сносно. Другото решение било да се плащат заплати на спасителите, които до тогава били доброволци, за да обслужват по-добре горките корабокрушенци. Декораторът свършил добре работа и заслонът станал за чудо и приказ. Славата му растяла и мнозина напирали да влязат в комитета или в спасителния екип, пък било то само и на почетни длъжности. Отсякъде валели дарения за поддръжка на убежището. Един му измайсторил знаме, друг предложил девиз, наел музикант да напише химн, постъпило предложение за смяна на името, както и за изготвяне на специален правилник. Така започнали да наричат колибата дружество към заслона. Комитетът е издал луксозен сборник с всички правилници и важни традиции, за да бъдат следвани те. Измислили дори ритуал за посвещаване на новите членове. Славата на дружеството към заслона непрекъснато растяла. Съвсем наблизо изникнал голям ресторант за членовете, по-късно се появили тенис кортове, зали за конференции, чествания. Не щеш ли на един от седмичните обеди на членовете на дружество станало корабокрушение? Спасителният екип тръгнал да вади бедстващите от водата. Като ги докарали, всички били вир вода и много мръсни. Сред корабокрушенците имал най-различни хора, бедни, с различно обществено положение. Като видели пострадалите, управниците на дружеството се събрали на спешно завещание и решили да предоставят гаража си, за да бъдат спасявани хората. За да не се навреди на вечерните балове на организацията. Същата нощ на друго извънредно заседание било решено, че предвид желанието на някои от членовете на дружеството, ще е най-добре да се построи малко скромно убежище по-нататък на брега, за да бъдат спасявани горките корабокрушенци в бъдеще. Една история, която напомни за историята на църквата. Задължението на църквата е да спасява хора. Да ги води при Исус, тя не може да ги спаси, но да ги води при Исус и да бъде убежище за вяра в Господа. И когато тя загуби това си предназначение, няма особена цена. Хората се нуждаят от спасение. И само спасените могат да имат свобода и сила. Огледайте се наоколо и ще видите колко много хора около вас има поробени. От страховете си, поробени от този свят, хора, които се нуждаят от свобода. Тази свобода, ни казва апостол Павел в посланието към Колосяните, ни е дадена само от Исус Христос. Той ни дава силата да живеем в този свят. Свобода и сила. Имаме ги само чрез Исус Христос. Пред нас стои въпроса, осъзнаваме ли свободата си? Използваме ли силата, която ни е дадена? Апостол Павел се спира на някои от по-важните аспекти на християнския живот, за да насърчи своите читатели да живеят като свободни хора. Да не се връщат към робството. Да живеят живота си с сила.
Първото, което апостола прави, е да предупреди християните да не се отдават на онова, което отклонява погледа от Бога. Внимавайте да не ви заплени някой с философстването си и с празна измама по човешки предания, по ученията на света, а не по Христос. Някой се домогва до предаността на колосяните. Появили са се нови учители в Колос. Те обещават на колосяните нова духовна свобода. По-голяма и по-добра. По-силна от тази, която имат. Не е по-различно от нашето съвремие, нали? Има нови учители, има нови течения. И всички ни учат как да живеем живота си, така че да бъдем истински свободни. Ако не се доверите, казват тези нови учители, ще се почувствате истински свободни. Живей за мига и живей момента сега. Ще бъдете истински щастливи, само ако живеете по начина, по който ние ви казваме. Павел обаче не вижда нещата по този начин. Той напомня, че ако ние се доверим на тези нови учения, ако последваме тези нови учители, няма да бъдем освободени, а ще бъдем поробени. Ще загубим свободата си. Новите учители твърдят, че проповядват пълно познание за Бога. Павел обаче нарича техните думи философстване, празно говорене, без каквото и да е покритие. Новите учители твърдели, че притежават познание, което надхвърля апостолското познание. Твърдели, че са надраснали евангелските истини, че знаят нови дълбоки тайни, които могат да дадат още по-голяма свобода в живота на хората. Апостол Павел казва, това са празни приказки. Истинската свобода идва от Исус Христос. Тези нови учители твърдели, че познават ученията на света, предание, което новите учители твърдели, че съществува още преди това, което Павел говорил, което е по-древно, по-съвършенство. Апостол Павел обаче казва, не е така. Истинската свобода е само в Исус Христос. Не е ли така и днес? Тези от вас, които обичат да ходят по книжарниците, могат да видят новите заглавия. Почти всяка книжарница има място, където са обозначени новите заглавия. Отидете ли там и ще видите колко много такива неща има. Колко много нови книги, колко нови учения. И всички те обещават свобода. Ние ще ви освободим. Ако правите нещата по нашия начин, вие ще бъдете свободни. Също както и по времето на апостол Павел. Нови, по-добри истини. Нови, по-сигурни учения. Наистина в нашия свят има много предлагане. Много неща ни се предлагат. И всичко, което ни се предлага, е с претенцията да бъде по-добро, по-хубаво, по-дълбоко. И често хората не могат да му устоят. Апостолът обаче казва, внимавайте да не ви заплени някой. Следващите стихове апостолът описва какво означава да си Христос и напомня колосяните на всички нас, че ние като християни имаме нещо толкова ценно, че то не може да бъде заменено с нищо друго. И колкото и да се опитват хората от този свят с техните учения и обещания да ни запленят, това са празни приказки. Единствено ценно нещо е да си при Христос. И свидетелството е това, че Бог ни е дал вечен живот и че този живот е в Неговия син. И който има сина, има този живот. Който няма Божия син, няма този живот. Това писах на вас, които вярвате в името на Божия син, за да знаете, че имате вечен живот и да вярвате в името на Божия син. Ако имате Христос, имате всичко. Ако имате Христос, ще бъдете свободни, ще бъдете силни. Дръжте се за Христос. И в следващите няколко стиха апостолът се опитва да напомня своите читатели, че никой, който вижда нещата ясно, не може да бъде излъган. Само онези, чието сърца са запленени от този свят, тази дума използва той, запленени от този свят, само те могат да пропаднат. Само те могат да бъдат измами. Само те могат да бъдат далеч от Христос. Онова сърце, което прозира истината, онова сърце, което вижда истината,
не може да следва някой друг и нещо друго, освен Исус Христос. Истината е, че ние християните често не осъзнаваме какво имаме в Христос. Често се оплакваме, често сме недоволни, често искаме неща, които не са за нас. И затова е необходимо да си напомняме ежедневно какво имаме в Христос. Да, ние добре знаем, че Христос е умрял на кръста за нас. Знаем, че се е пожертвал, знаем, че ни е дал нов живот, знаем, че е платил греховете ни, знаем, че благодарение на Него имаме нов живот. Но въпреки това, мисля, че не осъзнаваме какво точно сме получили. Вероятно така беше и във времето на апостол Павел. И затова той иска да напомня своите читатели и на нас, кой трябва да бъде център на живота ни. Исус Христос е Бог. В Исус Христос Бог става човек. И апостол Павел казва, защото в Него обитава телесно цялата пълнота на Божественото. Няма думи, които да описват по-добре Христос и Божия замисъл за спасението на хората. В Него обитава всичко, цялата пълнота на Божественото. И това заявление е изключително важно. Исус Христос не е просто човек. Той не е само Бог. Той е Бог и човек. 100% човек и 100% Бог. И затова апостол Павел казва, в Него обитава в пълнота Божественото, телесно, в Неговото тяло обитава Божественото, без липса и недостатък. Исус Христос е Бог, но Той става човек. И това, че е станал човек, по никакъв начин не го прави по-малко Бог. Нито това, че е Бог, го прави по-малко човек. Той е Бог и човек. Дойде, страда, живя като нас, стана като един от нас, за да ни спаси. Той е Бог в пълнота. И все пак, какво е предимството за нас от това, че Бог е станал човек? Отговорът е, който Павел дава, вие имате пълнота в Него. И вие имате пълнота в Него, който е глава на всяко началство и власт. Тук ни се казват няколко важни неща. Заради Христос ние също имаме пълнота. Без Него не можем да имаме тази пълнота, но в Христос можем. И тази пълнота можем да имаме само заради Божията милост, не заради нашите заслуги, а заради Божията милост. Който живее без Христос, не е пълен човек. Той няма пълнота. Който живее с Христос, живее истински. Той има пълнота. Животът му е пълен. Който избере да живее с Христос, който му преведе живота си, той може да живее истински пълноценен и щастлив живот. Вярвате ли в това нещо? Ако сте го почувствали, ще го вярвате. Който е с Христос, той може да живее живота си в пълнота. Истински щастлив и пълен живот. И това е важно уточнение с оглед на това, което се предлага на религиозния пазар. Ние можем да получим пълнота само на едно единствено място. Може да видите много хора, много учители, много книги, които ни обещават духовна пълнота. Но ние знаем, ние можем да я получим само на едно единствено място. При Исус Христос. Той е главата. В Него обитава Божественото в пълнота. Исус Христос е последната дума на Бога. Само в Него ние можем да имаме вечен живот. Само в Него можем да познаем Христовата любов, която никое знание не може да обгърне, за да се изпълни в цялата Божия пълнота. Чрез Исус Христос ние ставаме част от Неговия народ. Вероятно, новите учители са обещавали по-дълбоко общение. Обещавали са по-силно единение с Бога. Обещавали са специални преживявания с Бога. При всички положения, Павел се старае да покаже какво означава делото на Христос. В Него бяхте и обрязани, с обрязване извършено не от ръка, а с обрязването, което е от Христос, като съблякохте плътското тяло, погребани с Него в кръщението, в което бяхте и възкресени с Него чрез вяра в действието на Бога, който го възкреси от мъртвите. Тук апостола изброява няколко важни точки. Първо, бяхте обрязани. Тук не става въпрос за класическото обрязване. Чрез обрязването децата, родени в Израел, са ставали част от Божия народ. Преди да си обрязан, не си част от Божия народ.
Но след като си обрязан, ставаш част от Божия народ. Павел казва, чрез Исус Христос, вие станахте част от Божия народ. Не с обрязване, което се върши просто с ръка, а чрез Неговото дело. В Исус Христос ние ставаме част от Божия народ. И това е важно да го запомним. Това е чудото, което Бог прави чрез Исус Христос. Ние, които сме били далеч от Исус Христос, ставаме близки. Ние, които сме били чужди на Божия народ, ставаме част от Божия народ. Ставайки част от Божия народ, ние ставаме духовни хора с гражданство на небесния свят. Второто, което се казва е, че бяхте погребани. Чрез кръщението ние умираме. Умираме за този свят и възкръсваме за нов живот заедно с Исус Христос. С силата на греха човек бива умъртвен. Той бива убит. Той загива. Но чрез Исус Христос ние възкръсваме за нов живот. Грехът остава, но той вече не може да ни раздели от Бога. Трето, което се казва е, че бяхме възкресени. С Божията сила Исус Христос възкръства от мъртвите и побеждава смъртта. Чрез Исус Христос ние побеждаваме греха и живеем вечен живот. И това е важно. В Исус Христос ние сме получили всичко, което ни е необходимо. Цялата пълнота. В кръщението сме умрели за греха и сме възкръснали за нов живот. Имаме всичко необходимо. И затова се нуждаем само от едно единствено нещо. Нуждаем се от вяра. А вярата е даване на твърда увереност в онези неща, за които се надяваме, убеждение за неща, които не се виждат. И още, без вяра не е възможно да се угоди на Бога, защото който идва при Бога, трябва да вярва, че има Бог и че Той възнаграждава тези, които го търсят. Нужна е само вяра. Бог ни е дал всичко. Ако повярвате, ще бъдете спасени. Ако повярвате, ще имате всичко. Господ побеждава греха, Исус Христос побеждава греха, за да бъдем заедно с Него. Апостол Павел завършва пасажа с описанието на новия живот. С Исус Христос ние сме силни и свободни. В началото на пасажа той описва нерадостното положение на хората. Описва, че ние сме били безбожници, че сме далеч от Бога, че сме езичници. Описва, че сме живяли далеч и откъснати от Бога. Но след това се е появил Бог. И в Исус Христос Бог е променил всичко. Тогава колосяните са се родили отново и са започнали нов живот. Това се отнася и за нас. И вас, които бяхте мъртви чрез прегрешенията си и необрязаното си плътско естество, вас съживи с Него, като прости всичките ви престъпления и като заличи противния ни в постановлението му закон, който беше враждебен към нас, махна го отсред нас и го прикова на кръста и като обезоръжи началствата и властите, изведи ги явно на показ, като възтържествува над тях чрез Него. Апостол Павел ни казва, вие, когато сте срещнали Исус Христос, вие сте били роби. Но след това нещо се е променило, вие вече не сте роби, а сте свободни. И тук апостол дава няколко особености на Христовото благовестие. Първо казва той, задължението е отменено. Законът тук трябва да се разбира като писмено свидетелство за дълг. Ние сме съгрешили и имаме дълг. Но не можем да го изплатим. Нямаме физическата възможност. Тогава законът идва и предявява законните си искания. И от тези искания няма как да избягаме. Обаче в този момент се появява Христос. И всичко се променя. Той идва и заличава всичко. В древността полиците се писали на лист, който е бил покрит с тънък слой восък, за да може да се пише. Премахването на този слой е означавало премахването на всяка точица, на всяка част от задължението. Всяко петно и грях е заличено. Нищо не остава. Ние сме чисти и свободни. Второто, което казва, задължението е махнато. И вероятно тук апостол Павел е имал предвид престъпленията, които са били написани на престъпниците и приковавани към кръста, както на кръста на Исус Христос. Това обвинение е махнато. Няма го. Няма обвинение. Ние не сме виновни. Заради греховето си ние сме били осъдени да бъдем приковани на кръст. Но в Исус Христос обвинението е свалено. Заради греховето си сме осъдени, но в Исус Христос сме свободни. Нашите задължения са отменени. Ние сме свободни и никой и нищо не може да ни зароби,
освен самите ние. Сами ние можем да се заробим. В Исус Христос ние сме свободни и това е нещо, което не трябва да забравяме. Бог ни е освободил, Той е премахнал всяко задължение. И ако ни е освободил, ние трябва да живеем като свободни хора. Живейте като свободни. Исус Христос ни е освободил, няма никой и нищо, който могат да ни обвинят. И след това апостол Павел пише, силите са обезоръжени. Да познаваш Бога означава да си даваш сметка за истинските сили на лукавия. Да знаеш, че има сили, които действат срещу нас. Че има тъмна сила, която действа срещу нас. Че има дявол, който иска да ни унищожи. Но в Исус Христос ние можем да бъдем победители и повече от победители. В Исус Христос ние сме силни да победим всяка сила в този свят. Свободни и силни. Тези две неща трябва да ги запомним. Ние сме свободни и силни. И никой и нищо не може да ни победи, ако сме с Бога. Само с Исус Христос ние сме истински свободни и само с Исус Христос ние сме истински силни. Свободни и силни. Никой и нищо не може да се изправи срещу нас. Важно е да знаем и да помним, единственият шанс на хората в този свят се казва Исус Христос. Единственият шанс да бъдем себе си. Чрез Него можем да сме свободни и силни. И ако сме верни и упорити, в Исус Христос можем да постигнем всичко. Големият проповедник Чарлз Спържен разказва следната история. Онова, което баба ми ни разказваше от Библията, тя живееше в ежедневието си. Тя беше тиха, слънчева, винаги приятелски настроена жена, а освен това беше и човек на молитвата. Целият живот беше свързан с това да обича и с любов да преодолява неописуеми страдания. Живееше с един човек, който беше точно противоположност на всичко това. Твърд, неблагодарен, егоцентричен, богохулник, който никога не беше доволен от това, което се случваше. Ако дядо ни имаше лош ден, ние трябваше да побързаме да напуснем къщата. На вратата тя ни изпращаше, с любов казваше: «Дечица, побързайте, северният вятър духа. Молете се за дядо си, защото иначе той ще бъде изгубен завинаги». Често ние казвахме на баба си: «Ако това е така, той си го е заслужил». Веднъж аз си казах: «Баба, откажи се да се молиш за дядо. Няма никакъв смисъл, той е толкова лош към тебе». Тогава тя ме хвана за ръката и ме поведи към кухнята. Там поставя една везна на масата и ми каза следното. Тази везна има две блюда. Едното блюдо уравновесява другото. Сега се представи за момент, че Бог е поставил пред нас една такава везна. В едното блюдо стои вашият коравосърдечен дядо. Той има каменно сърце и това означава, че теглото в това блюдо е много голямо. В другото блюдо са слабите молитви на баба ви и на някои от вас децата. Ако сравните една такава молитва с теглото на един лист от календар, това тегло в сравнение с теглото на дядо ви е нищо. А сега си помисли за един календар, който се състои от 365 листчета. Става вече по-тежък, нали? А сега си представи 50 календара сложени един върху друг. Теглото става доста по-голямо, нали? Толкова дълго се моля за дядо ви. Вече цели 50 години. Убеден съм, че не може да ни трябва кой знае колко много, за да успеем да издигнем дядо ви нагоре. Ако се молим и останем верни, Бог ще чуе молитвите ни. И така се молих 7 години с баба си за спасението на дядо. След като тя се беше молила 57 години за мъжа си, Господ Исус се повика при себе си. Тя умря без да изпита радостта от покаянието и спасението на дядо. Чак пред ковчега на баба, нашия коравосърдечен дядо падна на колене и предаде живота си на Спасителя. И точно аз, който преди 7 години бях дал съвет на баба си да не се моли,
Коленичек с 83 годишния старец и преживях обращението му. Тогава този човек, някогашният страховит тиранин, стана нежен, любящ и верен в молитвата дядо, който вещаваше всеки един от посетителите си със сълзи да проведе живота си на Господа. Теглото на молитвата все пак издърпа дядо ни нагоре. И баба сигурно беше благодарна за това. Бъдете верни. Бог може да отвори всяка една врата пред нас. И трябва да помним, че ние сме свободни и силни. И ако сме верни, може да постигнем невероятни неща. Като в тази история. И тогава всяка затворена врата може да се отвори и Бог може да ни изведе на едно добро и хубаво място. Живейте в свободата си. Използвайте силата си. Чрез Бога всичко е възможно. Живейте като свободни хора и не се страхувайте от нищо. Защото ние имаме едно голямо предимство. Бог е с нас. Амин. Нека да се молим. Господи, ние ти благодарим за това, че ти никога не ни оставяш. Благодарим ти за твоята сила. Благодарим ти за свободата, която ни даваш. И благодарим, че в Исус Христос ние можем да живеем свободни. Благодарим ти, че можем да се справим срещу страховитите сили на този свят и да излезем победители. Давай ни да живеем в тази свобода и с тази сила. И когато излизаме от тук, Господи, да бъдем свидетелство за твоята любов. Молим те за нашия град, за хората около нас. Господи, ние искаме да видим промяна в този град и в тази страна. За твоя слава. Давай ни да бъдем смели, да бъдем уверени, да се наслаждаваме на свободата, която само ти ни подаряваш. Благодарим ти за всичко. Молим за твоето водителство, за това ти да ни показваш по кой път трябва да вървим. Молим това в името на Исус. Амин.